Здравейте, аз се казвам Боян и снимаме клип за първи път в Minecraft 0.13.1. И започваме. Тук няма сервер 999, но това е първи клип и ще с... яко. Много яко е по-заинтригуващо. После ще влизаме. Обещавам ви. Това дърва. Yes! Аз съм изобретателен. Добре. Това беше много странно. Някой целени там да се обикаля. Нали ще чакаме да правим дърво. Аз пък дърво. Това как се казваше? Да, кажи го. Леко. Да, разбира. Аз съм от... Серио банана. Тан-тан-тан-тан-тан. Серио банана. Добре, вече. Тук ще живеем вече. Ночь е създателя на Майнкрафт. Е велик. Вау. Това е велико. Сега от тук как се влиза? Това е втория етаж. Значи тук не може да цъйдеш. Майко. Това става много задръщано. Особено селените и бабушките. Тренировка. Добре, трябва ми такава друга кирка. Там. Серио банана. Крипър. Знаете ли, че тук веднъж видях Херобрайн? Да. С един приятел. Не им купи. И беше яко. Съм казвам да спрем серверата. Но пък по-скоро той казва не. Това е странно, яко. Такива неща. Ой! Аз... Банана се отцапа. И така ще слезем. Така ще се скачваме. Слезем в нашата публика. Не е много хубаво, ама... Това запомня. Но много, ама... Трябва. Имам камък да обработим. И една кирка. Сега ми трябва още доста камък. Да. Откъде ще го вземем? Трябва ли? Аз съм нощ.
Не се безпокойте. Аз съм Ноч. Не е Херобрайн. Ноч иска мир и такива неща. Добре. Ноч иска мир. Добре, стигнахме до нашата замка. Нашата ми замка. Искаш нещо, а? Ще те язя. Не мога. Това е тъжна история. Вече съм събрал 6. И да тръгваме към престарата. Но ни трябва факли, ама откъде ще вземем кол? На друга версия може и без кол. Б. На другата сутрин. Че сега става тъмно и трябва да се подхожда. Ще го заварда. Трябва още една поне. Такова. Yes. Къде са? Ай, Лея, спите в кош. Искам това да изкупя живее. Yes. Добре. Game set and match. Yeah. И защо не се излизали мисли. Тато има преграда. Няма никой. Значи не са. Ай. Малко да се порадваме на скина. Hello, my name is Notch. Имам много голяма брата и преди съм бил Херобрайн, но съм осъзнал, че аз съм добър Херобрайн, но има и лош, който е Херобрайн. О, биса сам, биса. Къде са? Вау, много селени на едно място. Ще ги ограбя. Че знам ти моркови. Ще си гледат работата. Не благодаря, вече не искам. Имат браво на тях. Все пак са посадили. За мен тата са ме очаквали. Мисля. Няма да дайте тук някакви моркови, ама няма да има сигурно.